Хубав град, хубави хора, хубави са им и буклуците. Като сте били малки, не може да не са ви разказвали приказката "Сливи за смет". Ама струва ми се, че тези, от които зависи почистването, имат пропуски. И то не само в приказките. Та слушайте. Един селянин намислил да ожени сина си за добро и работно момиче. Натоварил колата с сливи, тръгнал по селата да ги продава. "Хайде, сливи за смет, сливи за смет", викал селянинът и карал колата по улиците. Разбързали се жени, муми, баби да метат къщите. Надпреварвали се, коя повече смет да събере, та повече сливи да вземе. Една носи цял чувал, друга крина, трета престилка. Носят и се хвалят. "Я погледни, мамари, колко смет събрах из къщи. Добре, че дойде този глупав сливар да му я дадем за сливи." Селянинът взимал смет, давал сливи. По едно време дошло едно хубаво момиче, то стискало само една кърпа с смет. "Е, хубава девойко, много малко смет си събрала", казал сливарят. "За толкова смет, какви сливи да ти дам?" "Ми нямаше повече, чичко, никак нямаше. Тая смет не е от нашата къща даже. Дадоха ми я съседите, задето им помагах, за да мета." Сливарят като го чул това и много се зарадвал. Такова чисто и работно момиче, което не държи смет в къщи, ще бъде добра къщовница за моя син. И я взял за снаха. Сетихте ли си сега защо ви разказваме тази приказка? Буклуци, буклуци, много буклуци в къщата, бре. Май някой чака много сливи да получи. Моля да ни извините, че дразним очите ви, като показваме толкова много буклуци. Трябва ли да ви разказвам нова приказка? За микроби, за бацили, за вируси и политици. Дишате мръсотията и заразите. И ако не знаете да ви кажа, че миналата или по-миналата година е било, от Ихтиман, казват, е тръгнал хепатита. Повече от 500 човека са се разболели. Но да не го казвам аз. Чуйте какво казват живеещите тук. "Слуша, Савучо, тая река беше хубава. И още си е хубава. И обаче тук има един, оня ден, имаше зеленина, тук зеленина, зеленина. Има е по-хитър, кой беше това, аз... Изкараха бакука, виж какво направиха, виж какво направиха, виж. Кой изкара бакука? Е, не знам, аз не бях тук, аз не се въртим. През нощта се излизам от малата, през нощта се приемам за едно спане. Аз тук на квартира съм. Виж, виж какво е, виж какво е, виж какво е. Ела, виж на там, тука не е нищо, виж на там, виж на там, виж на там." "Какво има на там?" "Е, на там, ако умрели кучета има, по 3 кг, по 20 умрели кучета. Ела, виж на там, кое е?" "А това е яма, бе, яма, направо яма, бе." "Яма?" "Яма! А добре, кой изхвърля буквата?" "Еми, просто тук общината, Ихтиман." "Ай, общината, фърля?" "Еми, как, еми, кой фърли? Кой бе, кой, бабуко, кой от града ли идвате да го фърлят? Говори като хора, бе." "Те от реката ли го из..." "Какво от реката? Реката всичко е влачена там, обаче ние си го правиме това." "Ама изкараха, изчистиха реката и го сложиха на дигата при вас." "Е да, общината така са направили. А трябваше това да се превозва, да се превозва." "А какво ви казват, кога ще го изчистят?" "Кой ти дава обяснение, вече? Кога ще го изчистят и кога ще го направят?" "Махалата само на изборите, кебапчета, кюртепи, това е. Не е смешно, трагично е. Okay. Цел живота така. Как почна демократия?" 2013-14 година се говори, че от тук е тръгнал хепатита. Тръгнал, защото знаеш каква беше бройката. Не. Над 500 деца беха заразени. Това е мизерия. Ти чувал ли си хепатит, това е? Има 3-4, 3-4 е. Какво? Хепатит, бе, но хепатит, бе. Така. Ти знаеш ли, че от тук е тръгнал хепатитът за цяла България? Не може, Вучо, ти не можеш да ми платиш ямахата само. Само ямахата не може да платиш. Така е. Хепатита са махали за ми? Не, не, слушай се. Има хепатит, бе, но 4-5 вида. Не може от тук да тръгне. Не може? Не може. Тук има течаща вода, което... Добре, че има течаща вода, иначе тук ще има епидемия, тук ще ни палят като говеда. Екарисаеш кости, брат. От две години
нямаме контейнери тук за изфърляне на буклуците. После викат циганите сметището в реката. Къде са ни контейнерите, кофите за буклуците? Ама никога ли не е имало? Не! Имаше преди 2 години е там, пак също. Как беше натоварен с буклуците, го закараха и повече не са върнали. Е, това е. Е, там тия буклуци мона снимаш. Е, тука. Искаме... А защо изкараха от реката буклука и го оставиха при вас на дигата? Кое? Изкараха от реката и го зарезаха на това. Да, е, тука горе на реката, къде са изчистили, буклука са го зарезали отгоре на реката. Колко време седи този буклук? Това е от 2 месеца. От 2 месеца. Обещават само когато има гласуване. Ще направят реките, ще направят мостовете, ще направят други работи. И най-накрая, като се гласува, взимат изборите, печелят изборите. Ние сме забравени от Господ. Кажи за работата. Нали обещаваха и работа да има? Значи и обещаваха много работи. Но обаче техни хора си работят. Не твоите, моите, негови хора. Техни хора, които се бодат към общината. Това без да работи, той от общината взима заплата. Стига. Без да работят, общината взимат заплати. А тие, които отиват с метлите, чакат 8 часа, взимат по 150 лева на месец. А тие, които са там, тие, не, техни хора, взимат по 600-700 лева. И плюс това купони им да за храна. А как се делят наши, ваши хора? Значи тук се делят на много групи. Твоите, моите, неговите и техните. Значи техните могат да си оправят положението, а нашите не могат да си направят положението. Ама какво зависи за да станеш техен човек? Значи това, за да стана техен човек, аз трябва да се сложим с тек и да фана хора, да вкарвам за гласуването 50, 100, 300 души, печелиш изборите, аз съм вече твой човек. Мой човек съм. Мога да работи жена ми, мога да работи баба ми, мога да работи чичо ми. Мога и да не работи и така да си взема заплата. Е, това е положение. Значи това аз, както го виждам, това е сметище тук. То като напече слънцето, гламите горещини, като тръгна да стана, аз не мога да отворим един прозорец. Тие деца се разболяват. Вирусите почват от миризмата, от бакуците. Чувал ли си, че преди година-две от тук е тръгнала жълтеницата? Да. Хепатита? Да. Разкажи за тогава. Ние сме го прекарали. Ние сме го прекарали, да. 2 внучета имах от хепатит болни. В София. Пак на дигата го стаяха, ето. Идват тук, си сипват бакуците и тръгват. И цялата махала няма един контейнер, няма една кофа за смет. Ето аз. Пълна кофата е, къде е тоя буклук, къде да го изфърна? Ай, кажете ми, къде да го изфърна? Като нямам контейнер или кофа. Аз трябва да го изфърнем и там, е до реката. До реката го фърлям, е това е положение. Добре, има ли опасност тези контейнери да ги унищожат, откраднат, запалят? Не. Ще ги пазите ли? Не. Тие контейнери, които ни ги докарват, те са железни контейнери, тежки. Това е проблема, че нали могат да го изнесат. Ама то едно време си имаше. Имаше. И като се препълна с буклуци, по 1-2 месеца не идва камион да дигат буклуците. От общината миналата седмица, по-миналата седмица, минах и им казах. Хей, господа, дайте да се разберем, бе. Ако не е тук, долу реката, направете една площадка, заградете се с ограда. Турете един контейнер, камиона след седмица, след 2, да мине, да натовари и да си свърли. Това ние имаме малки деца, бе. Това е невъзможно. Нашите съветници им говори, е за тази дупка да се направи бетон. И с една ограда, тук си влиза камиона, товари буклука и го изнася. Обещаха, да, това ще го направим, няма проблеми. И ето виж, направиха го. Направиха го, и контейнер има, и ограда има, няма никакви проблеми. Е, затова този буклук влиза вътре в реката и се наводняваме. Това е за нашия кметник, съветниците, те го обещаха. Сега пак ще ни обещават много работи. Да ходим да гласуваме, но тия работи няма да ги свършат.
добре, при времето на Маргарита Петрова не беше по-добре. И сега и при нея си... Тогава и при нея имаше контейнери. Имаше. При нейно време си имаше контейнери. Но след това вече контейнерите изчезна. Къде отидеха тези контейнери? Контейнерите си ги прибраха те с камионите. Не са ги откраднали. Еми те казват, че са били откраднати. Не, не. Контейнера тук е седял 2-3 години. Пълен. Нема кой да го вземе. И накрая от тук, когато се наводнихме, минах от общината и им казах, е хора, контейнер е пълен бе, вземете и свърлете буклука, да могат хората да си свърлят буклуците. Натовариха го с камиона и не са го върнали повече. Виждате ли пътя към работното място на хората от пречиствателната станция на града? Всеки ден минават от тук поне по два пъти. И сигурно много благославят този, от когото зависи да се извозят и изчистят буклуците. А виждате ли гробището? Не, не го виждате. Е как да го видите от толкова много буклуци? А в същото време живеещите тук се оплакват, че в квартала един контейнер нямат. И най-близкият бил пред дома на заместник кмета, сигурно за да го пази и сам да си го ползва. Много буклуци, бре. Буклуци по улиците, буклуци в домовете, буклуците ни превзеха. И как го мислите, така ли ще живеете в бъдеще?